Здравейте, аз съм Живко от 5 под 15, а днес ще си говорим за храненето на бегача. Храненето е от изключително важно значение за постигането на добри резултати в бягането. Темата за храненето е много обширна и днес ще засегнем само една малка част от нея, а именно приемът на витамини и минерали. Близко бъдеще се очаквайте да кача и други видеа, свързани с храненето на бегача. Да започнем по същество, какво всъщност представляват витамините. Витамините не доставят енергия на организма, но те помагат за усвояването на веществата от храната и за преобразуването им в енергия. Всеки човек, независимо дали е спортист, има нужда от всекидневна прием на витамини и минерали. Витамините могат да се разделят на две групи – масно разтворими, като А, Д, Е и К, и водно разтворими, като витамин С и всички от групата Б. Масно разтворимите витамини след приема им се съхраняват в тялото за по-дълго време. Това означава, че не е нужно всекидневен прием от тях. Стига периодично да се набавяме по-голямо количество. Водно разтворимите витамини от друга страна се усвояват лесно, но трябва да бъдат набавени ежедневно, защото не могат да съхраняват тялото за дълго време. Изключение прави витамин B12. Поради натрупване на масно разтворимите и всекидневната нужда от водно разтворими витамини, то е по-вероятно да страдаме от липса на водно разтворими или да имаме излишък от масно разтворими, което пак е вредно. Най-важните витамини за бегача, мога да си кажа, че това са витамин А, Д, Е, К, С, витамини от групата Б, като най-важни минерали за бегача можем да споменем калий, калций, фосфор, мед, цинк, например, магнезий и други. Много може да се изговори за витамините, кой витамин с какво помага и какви ползи има от приема за него. Днес ще се спра по-конкретно за това да разгледаме едни таблици с това какво количество витамини и минерали трябва да приема човек ежедневно. И ето тук съм показал едни таблици, които аз съм си направил. Информацията съм я взел от няколко източника в интернет, но тъй като не можа да намеря хубави таблици, които да са ми полезни за мен в вида, в който аз ги искам, се наложи аз сам да си ги съставя и да си ги попълня. В първата таблица може да видим, пише дневни референтни количества за прием на витамини и минерали, утвърдени от регламент по стандарт, така да ги наречем. И може да видим от лявата колонка, това са витамините, отясно са минералите, също всеки един, например, тук пише витамин B2, трябва да приемаме 1,4 мг на ден. Дори съм написал отстрани, освен буквата му с номера, съответно и как се нарича, ето тук пише биотин, което се нарича витамин B7, трябва 50 мг на ден. А от другата страна, в другата таблица, съответно минералите, желязо, цинк, мед, манган и със съответния им символ и по колко милиграма трябва или съответно да се приемат на ден. Тези стойности са става въпрос за възрастен човек, става въпрос за мъж, само че не е ясно колко килограма е, колко активно спортува или каква дейност се занимава. Така че тези числа са приблизителни. За всеки човек може да е различна нуждата от количеството витамини и минерали, което трябва да приема. Например, един бегач и заслужаващ голямо количество енергия, в същия ден бягащ много километри, разбира се, ще трябва от някои витамини да приема по-голямо количество и съответно минерали. Така че това са ориентировъчни, приблизителни числа, които на база на много други характеристики зависят, които имат допълнителни изследвания, които са правени спрямо това колко тежим, колко трябва да приемаме и така нататък, но вече става много сложно да си направим точна формула за нас колко са необходими. Така че не гледаме с огромна точност към тези таблици, по-скоро приблизително колко трябва да приемаме. На следващата таблица съм показал съдържание на витамини за 100 грама продукт съм
написал. Числата са в проценти от препоръчителния дневен прием. Така. Тук не става въпрос за грамови, а проценти. Това какво означава? Еми, тук съм изредил някои плодове, някакви ядки, видове меса и така нататък. Ами, ето тук да кажем в първия ред, пише банани и виждаме витамин B6, да кажем, пише числото 26. Това означава, че ако изядем 100 грама банан, то ще получим 26% от необходимите ни за витамин B6. Или пък не съдържа витамин D, защото имаме 0 срещу него. И, например, пък може да вземем и друго. Друг пример, например, бадеми. Виждаме витамин E, 214% от дневния прием за 100 грама продукт. Това означава, че на ден са ни необходими около 50 грама, за да си набавим необходимото количество витамин E. И по този начин, с тази таблица, може да се ориентираме коя храна, какъв вид витамин ни носи и така да комбинираме едно меню, ако разберем, че всъщност имаме недостиг на някакъв витамин, може да си добавим такава храна към менюто, че да нямаме проблеми. Тук са дадени основни храни, ето картофи, рис, телешко месо, сьомга, яйца, свинско месо, пилешко месо, някои основни храни. Като аз ще оставя линк в коментарите към PDF формат на тези таблици, където вие може да си ползвате. А разбира се, вие може да си направите и сами такива или да си добавите към тях храни, които пък вие често консумирате или които са интересни за вас и да си разширите тази таблица, която ще ви оставя. Така, тук ето виждаме, например, още примери, шоколад. Разбира се, тези числа също не са изключително точни. Причините са няколко. Една от които е, че зависи качеството на плодовете, зависи качеството на месото, какъв вид месо е, зависи от това как е приготвена тази храна. Ако е печена, ако са печени ядки, например, знаем, че губят витамините си. Зависи как е приготвена и зависи от много други неща. Така че тези числа са приблизителни, не можем напълно да се доверяваме, но все пак ориентировачно можем да си направим някакви изводи. Това, като ядем дадена храна, дали въобще ще ни достави някакви количества витамини или минерали от този вид. А тук в тази таблица, съм показал съдържанието на минерали за 100 грама продукт. Числата отново са в проценти от препоръчителния дневен прием. Изредени са разни основни храни и срещу всяка група колко количество от минерала съответно доставя в процент. И ето тук, например, може да видим сосам. В 100 грама продукт имаме 100% от необходимите нужди за желязо. Разбира се, ако това може да бъде да се усвои, ако организма успее да го усвои, ако е приготвен добре, примерно суров сосам и така нататък и за другите храни, в зависимост от това как са приготвени. За отделните витамини и минерали няма да говоря в момента, на много места в интернет и в книгите може да намерите информация. Като, например, мога да кажа няколко кратки думи за витамин С. Ами, какви свойства има? Ми, разбира се, всеки знае, повишава имунитета и помага за борбата на организма с инфекциите, което пък, от друга страна, и съдейства за бързото възстановяване след тренировки. Ето, по този начин е важен и за бегачите. Също така, този витамин е нужен за помагането за натрупване на гликоген в черния дроб и отстраняване на млечна киселина от мускулите, което пак е плюс за бегача. Но има и разни особености, като например, че витамин С, за да бъде усвоен, са необходими около 2-3 часа след приема му. Физическо натоварване затруднява усвояването на витамин С. Затова е по-добре приема да става или поне няколко часа след тренировка, или много часове преди самата тренировка.
Има и други фактори, които влияят на витамин С. Например, пушенето пречи за усвояването на организма на витамин С. Кафето също. Приемането на много количество вода също намалява нивата на витамин С. За всеки един витамин или минерал може да се намери информация и ние като бегачи можем да намерим точно такава информация, която да е свързана с нашите цели, с нашите нужди. Ами, това е за днес това мое кратко видео. Очаквайте скоро и други видеа, свързани с храненето.